Здравейте на всички, аз съм Георги и ви приветствам в най-луксозното място в страната, именно GoldenEye хотел и казино. Тази вечер имаме тематична вечер и това е кипърска нощ. Хайде! Точно тук на нашата рецепция може да се направите резервация и да се възползвате от нашата уникална лятна промоция и то Summer 25. Да насладите на една от най-луксозните ни стаи само единствено за 50 лева. И не забравяйте за нашата страхотна екстра. Вземете си безплатен скутер и преминете границата. И разбира се, може да се създадем в казиното, ще ви глеземе с сладки изкушения, напълно безплатно. А тук на нашия бюфет от 9 часа до 12 се очаква пълно разнообразие от средиземноморска кухня, специално приготвяне за тази вечер. А сега на сцената излиза невероятната Ема Крал. Елате да ви покажа. Нашия гранд джакпот на VIP рекордна стойност 120 000 лева. Това беше всичко от нас за кипърската вечер. Другата седмица е големия финал. Един клиент ще спечели голямата награда от 500 000 турски лири. Ще имаме турски изпълнител, ще имаме пак специални храни, специални оферти. С това заповядайте. Ще се видим другата седмица.